За предстоящите избори за национални съвети на националните малцинства, които ще се проведат на 26 октомври, Републиканската избирателна комисия провъзгласи две листи на българското национално малцинство – Бъдеще, в което вярваме, доктор Владица Димитров и Коалиция на българите в Сърбия – Зоран Петров. Носителите на двете до сега провъзгласени листи са от Димитровград. Крайният срок за записване в специални избирателен списък изтича на 10 октомври. След този срок гражданите ще могат да се обърнат към Министерството на държавна администрация и местно самоуправление до 22 октомври. До сега Републиканската избирателна комисия провъзгласи общо 43 листи на националните малцинства, докато албанците, египтяните и словенците все още нямат внесена избирателна листа за предстоящите избори за национални съвети. На официалния сайт на Министерството на държавна администрация и местно самоуправление е поставен линк, който дава възможност на гражданите сами да проверят дали са записани в специални избирателен списък. На 10 октомври започва изплащането на първата част на септеврийските принадлежности на пенсионерите от категорията бивши заети, съобщи ПИО фондът на Сърбия. Това е най-числената категория пенсионери, числяща до 1,4 милиона души, със средна месечна стойност на принадлежностите в размер от 26 315 динара и най-ниска средна пенсия до нивото от 13 255 динара, каквато през миналия месец са получили до 300 000 пенсионери бивши заети. По време на откриване на детската седмица, заместник директорът на основното училище Георги Димитров Босилеград Вене Божилов връчи на първокласниците удостоверения, че са част от общия колектив на Централното основно училище. Ползвам момента от името на ръководството и колектива на основното училище в Босилеград да поздравя всички ученици с пожелание добре да се учат, да бъдат прилежни, умни и здрави деца, а родителите и учителите добре да възпитават децата и принасят необходимите знания за по-нататъчното им развитие, каза между другото Божилов по време на връчването на удостоверенията на първокласниците. Иначе за всички ученици, родители и преподаватели, учениците вчера в голямата зала на Центъра за култура бяха подготвили богата културна програма от стихотворения, рецитали, танци и песни. Детската седмица ще приключи в събота на 11 този месец, а в петък традиционално ще се проведе детски маскарад. В рамките на проекта Нишвил Джаз Фестивал, чийто главен покровител е делегацията на Европейския съюз в Сърбия и Министерството на младежта и спорта, в Босилеград ще се проведе джаз концерт с участието на музикални групи от Ниш, Лесковац, Вранья, Владичинхан, Босилеград и Бояновац, каза за програмата ни координаторът на проекта за община Босилеград Драгослав Методиев. Концертът в Босилеград на 9 октомври, както и концертите, които ще се провеждат всеки четвъртък до края на месец октомври в спомнатите градове, със завършек на фестивала, който се проведе в Ниш през месец август. С начало от 19 часа в голямата зала на Центъра за култура, шефът на делегацията на Европейския съюз в Сърбия, Майкъл Дейвънпорт, един от основните покровители на проекта, ще се поздрави с босилеградската публика заедно с представители на Министерството на младежта и спорта и на Службата за сътрудничество с гражданско общество на правителството на Сърбия. Освен индивидуално изпълнения на музикални групи, предвидени са и съвместни музикални изпълнения на всички участници по проекта в рамките на младежкия джаз бенд. Най-малките футболисти на Босилеградска младост отбелязаха още една победа в рамките на петия кръг на Пчинско-Ябланишка лига. На чужд терен те успяха да извоюват победа, надигравайки отбора Моравац в предеяне с 6-1. Това е третата победа на нашите малки надежди, които за сега имат спечелено 9 точки, въпреки една загуба и един матч завършен наравно. В следващия шести кръг най-малките са свободни.
В нашата община утре променлива облачност с превалявания от дъжд, възможни са гърмотевици. Ще духа североизточен вятър със скорост от 1 метър в секунда. Температурите ще се движат в интервал от 7 до 17 градуса. В четвъртък ни очаква разкъсана облачност, а в петък и през почивните дни ще се задържи слънчево и по-топло без валежи.